Така, приятели, сега започва матча между Реал Мадрид и Барселона. Финал за Суперкупата. Дайте прогнози, но не гледайте до края, бъдете честни. Аз мисля, че Реал Мадрид ще бият 2-1 и ще се видим, когато има интересен момент. Майко, хора, за малко да стане 0-0 за Барселона. Рафиня центрира топката, сега тя попада в Ямал. Отново навлиза в наказателното поле. Получи се рикошет с супер оценка. Две топ спасявания, като второто беше световна класа, буквално. Спаси сигурен гол. Винисиус няма нарушение. Отнема топката. Айде! Айде, Мбапе! Браво е! Удар! Айде! 0-0 за Реал Мадрид срещу Барселона на финала на Суперкупата. Голмайстор Килиан Мбапе. На Родриго, който изостана и след това фантастично подаване на Алехандро Валде към Рафиня. Да, очаквахме от капитана на Барселона да овладее топката и да произведе след това към Авинга. Ямал преминава Родриго през трима футболисти, докато Белингам не го спря. Валверде. Внимание, Иниго и Кубарси не бяха много сигурни. И в момента Реал Мадрид играе 4-2-3-1 с Белингам на позиция. Добре балансиран изглеждат Барселона по фланговете, тъй като в дясната зона Флик разчита много на импровизация. Малко по-късно, още през първото по време, получи контузия и трябваше да бъде сменен. Сега ще видим подхлъзването и настъпването след това от страна на Конде. Може и върху Глезена да попада към Конде, но тук най-вече за навехване са опасенията, които центъра са много красиви. Сега Касадо с опасен изстрел. Може се отдаването си. Гави и Мендичи с топката в корнер. Единственото, което се Рафиня центрира топката, този път Рюдигер с отлично позициониране във вратарското поле. Прави Не, пази! 1-1 хора. Барселона отбелязва техен голмайстор Ламин Ямал. 1-1 в финала на Суперкупата. Става доста интересен матч, така че да. Понякога твърде рисков. Лукас ще стреля. Айде, вътре! Удар! Ех. Гол! Оу! Ех. Действие на терена и двата отбора пресират високо. Моментално забеляза в лявата зона присъствието на Винисиус. Балде. Оу! Дава хубав авантаж, тъй като атаката на Барселона е обещаваща. Ямал. Рикошет към Конде. Това Левандовски се опитва да се измъкне от обхвата на Ригера. Спушимо за Барселона. Това е чиста дуспа според мене. Хора, вие смятате ли, че това е дуспа или не? И ето тук сега виждаме на повторение. Но това според мен си е чиста дуспа, но нека да видим съдята какво ще каже. И хора, нека да видим сега съдята какво ще каже. Дуспа! Дуспа за Барселона. Колкото и да не ми се иска, има дуспа за Барселона, но нека да видим който ще бие, дали ще отбележи тази дуспа. И нека да видим, Левандовски ще бие дуспата и да видим дали ще вкара тази дуспа. Сега засилва се Левандовски. Удари! Гол, хора! 2-1 за Барселона на финала за Суперкупата. Матча отива към победа за Барселона, но още не е свършил матча, има още време, така че нека да видим. Сега виждаме радостта на феновете. Оу! Айде! Ех, почти.
И тук хора, резултатът вече е 3-1 за Барселона. Доста разочароващ матч за сега за Реал Мадрид. Вижда се, че Барселона са в по-добра форма. Но още да не бързаме, има още време и нека да видим как ще свърши накрая матча. Уникален гол бих казал и да. Следеше внимателно движението на Вестопи отново включително агресивно, но тук съдията тълкува ситуацията като Белингам премина вдясно. Родриго е в пространството, така наречения вътрешен коридор между централния и крайния защитник. Сега Лукас получава топката от Родриго. Лукас Васкес пас към Родриго, там Балде, въпреки че не изчисти топката, игра с... Айде! Оле, майко! Лукас Васкес е оставен много често да играе с... Подаването на Родриго. Валверде въобще не очакваше този пас. Не знам какво е това заучено положение, при което адресанта не знае, че ще получи топката. Феноменална игра. И да, хора, тук резултатът вече става 4-1 за Барселона. Тотална размазвация срещу Реал Мадрид. Просто нямам думи. Реал Мадрид днеска не им е ден. Вижте, прекрасен гол на Балде. Той е голмайстор на четвъртия гол от контратака и да. Хора, край на първото полувреме, което не беше задоволяващо за Реал Мадрид, но беше супер и за Барселона, така че ще се видим направо във второто полувреме.